72-годишен пациент, пренасочен от специалист уши-нос-гърло със симптом на дрезгав глас. Специалистите от сърдечно-съдов център откриват турбовидна аневризма на гръдната аорта, която притиска нерв. Здравейте, доктор Станков. След броени минути влизате в животоспасяваща процедура. Можете ли да разкажете какво представлява тя? Какво ще бъде извършено, така че и обикновения зрител да разбере? Да, тази процедура, която след малко ще я започнем и ще я правим, ще е процедура, която се прави на живо пред колеги от цял свят в рамките на Балканския ендоваскуларен курс, който се провежда в София в момента, на който има делегати от цял свят. Въпреки пандемията, успяха колегите да дойдат и на живо да присъстват на конгреса, а другото хубаво е, че конгресът е хибриден и имаме колеги от цял свят, които следят нещата на живо и се включват даже и с коментари. Случаят, който ще правим, е доста сложен. Рядко се прави. В света са по-малко от 50 направени такива, като нашите са около 10-15 такива случаи. Случаят е на пациент с заплашваща руптура на аневризма на дъгата на аортата, в което алтернативните лечения са три. Първото е тотално хирургическо лечение, но при пациенти, които са с придружаващи заболявания, то е контраиндицирано, защото смъртността е недопустимо висока. Втория метод е хибриден метод, в който се прави дебранчинг на артериите. Дебранчинг означава от прекъсване и слагане на друго място на самата артерия, за да се възстанови уросяването на мозъка и на двата горни крайника. И след това имплантиране на стент графт. Нашата идея, това, което ще направим, е да сложим стент графт в аортата, както и куминчета към основните артерии на горните крайници и на мозъка, които захранват, с цел да запазим уросяването на мозъка и на горните крайници. И по този начин да изолираме тази аневризма, която в момента е като бомба с часовник. Не се знае кога би могла да гръмне. Вие казахте, че сте имали и друг случай преди това. Какъв беше той и общо колко подобни случаи има, които са обсъдени по време на конгреса? Ние и миналия БЕК, Балканския ендоваскуларен курс, имахме подобен случай, в който точно подобен случай правихме. Пациентът е много добре. Проследявам всички пациенти, които сме направили. Слава Богу, всички са живи и се чувстват доста добре. По отношение на предишния случай, който правихме, беше един, бих казал, ежедневен случай за нас, но не и за практиката на другите колеги. И за това го представихме. Него беше каротидно стентирана при пациент след неколкократни транзиторни исхемични атаки, мозъчни, който беше заплашен от инсулт, който не се знае дали четвъртия път, в който той ще получи такава атака, няма да е наистина инсулт. Това беше предишния случай, който стана много добре. Коментирахме с колегите в залата различните стратегии, различните възможности и го направихме по най-добрия начин за самия пациент. Имаше критично стеснение преди да станат тромби. То винаги в повечето случаи става така. Стеснява се, става толкова тясно и няколко тромби запушват артерията и става инсулт. Темата за исхемичния и за острия исхемичен мозъчен инсулт е една от основните теми на конгреса. Каква е ролята на ендоваскуларната терапия в лечението на такъв тип проблем? Какъв е алгоритъма, какъв е златния стандарт за лечение? Какво се случва в България? Много добър въпрос. Идеята на конгреса е точно това, да видим какво се случва по света. Тук са най-добрите специалисти и хора, които са организирали програмите в Западна Европа за лечението на инсулта да се лекува по златния стандарт. Тоест, тромбоаспирацията, механична тромбоаспирация, дава много по-добри резултати, остри и дългосрочни, при лечението на острия инсулт. Другото предимство на този метод, който е много важен за България, е това, че прозореца за общата фибринолиза е 4 часа. Докато за механичната тромбоаспирация имаме 2 часа плюс. Тоест, в България знаем, че пациентите, докато отидат до правилната болница, губят малко време. И давайки тези 2 часа, даваме много повече шанс на пациенти, които са от провинцията, на пациенти, които докато се ориентират, не са успели да дойдат на време. Така че тези 2 часа са много важни. В България, за съжаление, тромбоаспирационната техника или механичната тромбоаспирация
е застъпена много малко. И днес в една от дискусиите беше точно това, как в другите страни има строг центрове, които строг центрове покриват 24 часа цялата територия на страната. В България, за съжаление, не е така. И сега идеята на цялата тази дискусия беше това, че кардиолозите, интервенционалните кардиолози, както в много страни по света, те са в основата на това нещо от екипа, защото тук става въпрос за екипна работа от хора от образната диагностика, неврологите, които са на първо място, защото и преди и след проведеното лечение от интервенционалния кардиолог, ангиолог, ендоваскуларен специалист, какъвто и да е той, след това те поемат грижата за този пациент. И заради това това е една екипна работа и трябва болниците, които правят това лечение, да имат екип, строг екип, не само строг център. Един строг център без строг екип не е строг център. Трябва да има всички тези специалности, техники и възможности за лечение, както и обучение на специалистите. Последен въпрос към вас, тъй като времето напредва. За важната роля на ендоваскуларната терапия във време на пандемия. Това е много добър въпрос, защото самата пандемия знаем, че предизвиква тромбозиране. И доста се увеличиха случаите на тромбоемболии, които, пак казвам, ние ги лекуваме изцяло ендоваскуларно. Дали с селективна фибринолиза, дали с тромбоаспирация, но това е метод с почти 95, да кажа 100% успеваемост. За разлика от конвенционалния метод на лечение с хепарин или с селективна фибринолиза. А какво е нивото на ендоваскуларната медицина в България спрямо другите страни? Нивото на ендоваскуларната медицина в България бих казал, че не изостава като техники, които се прилагат и възможности на специалистите. Проблем все още представлява реимбурсацията на някои от консумативите и заради което самите фирми, тъй като не се реимбурсират, нямат интерес да ги вкарват в България. И това затруднява работата ни и става доста трудно да въвеждаме сложните и иновативни методи и в България. Водещи лекари от цял свят се събраха, за да представят новите тенденции в безкръвното лечение на сърдечно-съдови заболявания. Тази година основен акцент бяха най-актуалните практики в модерното лечение на инсулт и съдово-мозъчна патология. Българското дружество по ендоваскуларна терапия със съпредседатели професор Иво Петров, професор Васил Червенков и доцент Васил Велчев организира за шести пореден път Балкански ендоваскуларен конгрес. Thank you.
Thank you.